над една дама, която не просто е нашата национална гордост, но изключителен професионалист и страстен читател. И макар да спи само по 3 часа на нощ, тя винаги е зашеметяващо ослепителна Мария Бакалова. I have the extraordinary pleasure to invite on stage our national treasure, who's also an avid reader, who sleeps only 3 hours a night, and still she's so dazzling, Maria Bacalova, President of the Board. Добър вечер на всички! Здравейте българи, почитатели на изкуството, здравейте хора! Щастлива съм да бъда тук. Винаги се разчувствам, когато съм на наша територия. Благодаря ти, Жаки, за тази възможност. Благодаря на Синелибри.